Чули какво казаха по телевизията, бе? Има някакъв убиец, който идва за нас. Не ме оставиш да се доизкажа. Има убиец, който е в VR, страшна игра, който не е на виртуална реалност, а на истинската реалност, бе! Какви глупости говориш? Какви глупости? Остави да си игра, моля се, моля се. Как се казва играта, първо да те попитам? The murder is coming. Чакай малко. Звънят ми. Ало? Да, бе? Брат, играеш играта, която я даваха по новините. Трябва да бързо да ходим в сейфрума, там ще сме в безопасност. Бързо! Виждам човека от играта The Murder is Coming. Виж, той държи братва буквално 1:1. Ма чакай, този човек го даваха по новините. Брат, бягай!